Пети ключи. Кое е? Гренада Стрит. Оле! Не знаем къде отиваме. Да, нищо на записа ще видим След 2 обратно. месеца ще разберем къде сме. Забавно. Тук е много чисто. Тук хората са много странни. Има много хипста, ето, Гледат ми странно. пред нас. И Да. ние тя. Прекалено сме добре облечени, мисля. Абсолютно ли? Има палми. О, палмас. И Палмас. гадни телефони, улични. Си. Това е един странен пример. А не доги? Това е доги. Това е доги. Фенера си има. Какъв фенер? Много странен пример, нали? Си. Mucho grande fenere. Не знам, какво Няма една прашинка, бе. Няма една прашинка. А тук рента колело. Люли, я кажи смайл. Смайл? Comprende? Хепи? Comprende? Sí. Vale. Me comprende de la nada. Nada. ¿Ah? Motor. Very good motor. Don't speak me. Тя го зумна. Където? Е, горе. Да, бе. Люлю, чак ще голяма. А малко бе да снимате меня. Аз то снимам, между другото. With video? Но, With what? With camera. Хайде напред. Колко си нисък. давай надоле. Това е клипчовщина. Yep. Искаре трябва да ходим. А то клипа ще покаже. Дайте я свирми на тук и да вървим надолу. Ще се върнем пак там. Да. Така е. Ако нещо се върнем по същия път, няма страшно. Ще се оправим. Я снимай сградата. И пас яката сграда. И very big сграда. And beautiful. Снимай this one. Това е старо модно. Това е по Very old, София. modern. София е Ресторант е Vela West Mestes. Сама да ме почител. Крепите мана. Как се казва? Оля! Пратителка на Милото. Мило. Те, добре. Tipo si lo caccia o peso. Prima è portocalze. Дарате до портокалите. Това е мандарина. Абе, като идея, ма е готено. Нали? Градски Си. транспорт. Си. Бале. Валя. Бале. Портокале, мандарина. Не, това може и портокал, защото е много голямо. И става нещо и тук пърчат полиция. Да, бе, полиция. Да, Малко полиция. не е бърза помощ е това. Амбуланс е. Дайте на тука, да не се отвличаме много. Валя не ева. Сега сме упсе. Нако. Къде имаш за мотор? Това може и да е посолство, виждам една капка. Grande trasporto. Trasferate, soldi no. Може би не е посолство някакво. Масло я мърза на газ.
passa? Nada. Wait. ¿Qué? Salut. Salut. Какво беше то? Не бе. Там пред нас се пише слова. Къде? Вижда се. Нещо на моторист. И, найс. Не сме там с колите. Снимам. Това нещо тия. Ето, вижте, пак на парка излизаме. Ама този зеления мотор е страшен. Ето тук, където бяхме преди малко. Тук, където бяхме преди малко. Как преди малко? Еми вътре, ето същото. Ако искате да се разходим малко тук и по парка се ориентираме. Хади, назад тук. Ето го парка Снимай отново. моторите. Леле. Арата в моторите. Ама снимай само са карат. Той се клипчето се обръща видео. Обратно. Ето ей, Анти. След се обръща тази кофти. Кофти. Искаш да го спрем, ще направим много. Петен ще стават много големи и випок